Здравейте хора, аз съм Коко Беджи и сега ще играем на... Miami Crime Police, аз съм Кати Биджи. Да, това е моята братовчетка. Ще има линк долу в описанието. Да. И да започваме. Давай. Готина музика, ако ще се появи. Да. Сега. Тази игра е пробва за първи път, никога не го е играл. Да. И дори не знам какво да правим. Аз знам, аз имам една такава. Май! Няма да го прегазя. Коп. Оф, тъп, с реклами. Чакай, аз ще го проведа. Какво? Нов човек на тази работа, ти си под моята команда. Да, това. Да. Не. Да, бе. Взема другата кола, тази се щупи. Какво що? Къмо отиди където трябва и аз не знам къде трябва. Той ще снима и на Майнкрафт. Да. О! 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 Гад! No. Следващото му видео ще е на Опа! Майнкрафт с мене. Бай-бай. Stop your time. На къде трябва да ходиш? Не знам, просто се карам. Трябва да следваш зеления път. Знаеш ли, че има... Това е поляна, бе, къвче зелен път. Къде да знам, трябваше да следваш нещо там. Не трябва да следвам. Трябва. Ако имаш стрелки над колата, трябва да следваш, мисля. Гад! То преди малко ти изписалния човек, че си под негови команди. И сега трябва да отидеш някъде. Сори. Дай да видя къде трябва да учиш. Ще съборим светофара, бе, човек. Да не за... Опа. Леко да не прегазиш, човек, ще дойде полиция. Бе, ти си полиция, така полиция ще дойде, ти си полицията. Да, ама знаеш ли, че пак да бият полицията, пак да стрелят, нищо, че си полиция. Спри, Катя, спри, колата! Давай да вземем по-готината кола. Това беше по-готина кола. Спри, с бутона, Давай. спри. Чакай, трябва да я вземем, тази е по-готина. И така, хора, сега ще вземем по-готината кола. Айде бе. Опа, съжалявам, ритнах я. Окей. Остави нея там. Еми аз къде си искам оставям неща. По принцип. Къде да вложи, бе, човек? Не, бе, полицай, мрази. Гад! Полиция. Това са лоши. Спрете! Да включа лампите. Спри, бе. Ей, гадняр мръсен. Пригази го! Знам, бе. Гад! О, боже! Убили го. Махни го, бе, това е реклама. Как? Да.
Ай, О, човек. излезе от колата! Да. О, човек. Тук трябва да ме някакъв замъртваш. Ще сложим когато беше, когато Къде ми е полицейската кола? Мане, мила! вземи таксито! Знам, не съм се качвал на такси. Е? Знаеш как се спира музика? Аз не знам. Хора, съжаляваме, просто нищо ми изгасна телефона. О! Папа, Да. искаш следващия клип да сме направим на Майнкрафт? Да. Гадост! Аз не знам къде е изхода, човек. Защото аз не знам къде е изхода. Човек, виж тук. Ето го изхода. О, човек. О, човек, чакай. Извинете, хора, малко просто стана тук едно нещо. Така. Аз карам по стълби, човек. Хора, надявам се да се чува добре. Заседнахме, добре, съжаляваме. Опа. Така. Сега трябва да си търсим кола. Но аз като не видам полицейска кола, ще трябва да крадем. Няма как иначе. Ето тук да убием хората. Хело, хора. Хело, дебеланчо. Сър. Бай-бай. Благодаря. What? Ай? Кола. Yeah. Моторче. Yeah. Леко, ще ме буснете. Бакшиш! Полиция!
Хора, един момент. Сега трябва нещо да видим. Сори, хора, искам да видя, защото видеото става на книгата. Да. Наистина. А! Оф, човек. Този мотор е труден. Аз слизам. Да пада тук на пътя. Той ако прави тук да гетнярче. Искам сега да го арестувам. Как може да спреш тук на пътя? Чакай, взимам я. Взимам я. Взимам я. Взимам я. Взимам я, бе. Уия, горе ръцете. О, да. О, гад. О, май гад. О, сори. Сори, Штайн. Не съм ви аз виновен. Не ми бе биткайте. Какво става тук? Гадост. Гадост. Тук имаме някакъв район. Хора, който е така ограден. Мане мила. Сигурно няма да играем на Майнкрафт, ще играем на... Не съм сам на някаква игра. На Survival Island. Стоп! Такс! Моля ти се! Такси! Ще играем на... Медиа... Гадост! Какво? Да. Гаднярство. Нямам се този да се махне. Мен. Брат, как се изкача тук? Няма да мина! Хора! Как няма да мина, бе? Дали ще мине наистина? Да се изкача. Хора, сега да се изкача горе. И това ще бъде края на клипа ни. Опа. И чакайте. Опа. Тръгвам назаде. Сега ще се изкачим нагоре. Опа. Аре бе. Той пълен буса, бе. Пълен. Няма как да. О, по стълбите сега ще е трагично. Изкача от тук. Това не са стълби колко. О. Всъщност аз сега в момента играя, преди малко не играя. Такс! О, гад. Сериозно ли? Да, не може да го изкачи. Дай. Да Чакай. слезе. Не бе, няма да стане, няма. То Заседна. нещо... Да, заседна, виж. Заседна, виж. Слезам. Я. Добре, хора. И това ще е клипа за... Това е само първа част, ще има втора. Да, това е първата част от клипа. Извинявайте, просто се обърках. И... Бай. Като кажеш бай,
Чакай секунда.